Значи най-качественото отваряне е безшумно. Колкото по-близо до безшумно отварянето, толкова по-качествено това е. Трябва да не се чуе нищо. Нула. Ама нулево. Тогава отварянето ти е добро. Харесва това често се. Хайде, готов си. Как се пробва с едно? Съвсем леко го разплащаш, съвсем леко. Така? Нормално, да. И го помесваш. И вече оттам нататък. Добре. Аз гледам, че принципно отива това е много злово и така. Не. Добре. Да. Директно не се свъртва вече. Супер, дори ще кажа нещо друго. Ще излезна от кадър и ще се върна. И ще направим нещо друго. Нищо, че понеже е дегустационна. И ето така. Супер, да. Можем, но спокойно да ми кажеш здраве. Добре. Така не е добре. Откъде мога да си купя това?